Доцент доктор Мария Пишмишева, почетен факелносец на мира. Доцент Пишмишева е доказан специалист с над 30 годишен професионален стаж като лекар, посветен на клиниката, диагностиката, терапията и епидемиологията на инфекциозните болести. С голямото си сърце тя се включва и в доброволчество след земетресенията в Турция през 1999 година. От 2013 година е началник на инфекциозно отделение в МБАЛ Пазарджик. Доцент Пишмишева е автор и съавтор на над 83 научни труда, статии и материали в български и чужди списания. Част е от авторския колектив на Енциклопедия Пазарджик. Има участие в регионални, национални и международни научни форуми. Признание за нейната експертност и административен опит е привличането й като член на Етичната комисия, Комисия за борба с вътреболничните инфекции и Лекарската консултативна комисия към МБАЛ Пазарджик. Значими са наградите и отличията, с които е удостоена доцент Пишмишева на областно и национално ниво в страната, като лекар на годината за 2016 година. Български лекарски съюз обявява отново доцент Пишмишева за лекар на годината за 2020 година, този път в категория борба с пандемията COVID-19. През 2020 година получава почетен знак от президента на Република България и диплома за особени заслуги с обществена значимост от община Пазарджик. Да си лекар не е професия, а призвание и дар от Бога. И за да можеш да лекуваш преди всичко, е нужно да притежаваш изключителна хуманност и благородство. С дълбока благодарност за знанията, богатия опит, силния дух и голямото сърце обявяваме доцент Пишмишева за почетен факелносец на мира.